което расте до 40 метра. В някои части на България по варненско му казват Рошков. Той много прилича на това, на шушулките от това растение, което е ял блудния син, но той е ял от алгаровата, която има много подобни шушулки, които приличат на гледичият. На Рошков, това е истинския Рошков, на алгаровата. Тези шушулки са по-дебели, по-месисти, миризмата е малко по-различно, вкусът е подобен, по-сладка е тази на истинския Рошков. Тези дървета, освен че растат много високи, правят непроходими огради при летни, при зимни условия, благодарение на големите шипове, така че се прави стабилна ограда. Дървесината е много красива за тези, които се занимават с дърводелство. Тя е червеникава, жълтеникава, здрава, като дъба, като бука, лесно се обработва на струк, на фреза. При тия машини необходимо по-твърда дървесина, за да може да се обработва. Сади се там, където има брегове, за да укрепват, много здрава коренова система и едно от много добрите медоносни растения, дава изобилен нектар, много добра също много интересно за това растение. То не само, че се храни него си, но храни растението около него. В корените има депа на азот и всички тези растения, които са близко в подножията му, те имат тази привилегия да бъдат наторявани с такъв естествен азот от това растение и върват много добре, стига да не им пречи сянката. Използва се както листата, така се използва шушулката, използват се плодовете. Шушулката може да и до 40 см и повече расте според как се случи. Значи шушулката, листата и плодовете се използва. Намалява забобола, но това не означава, че отменя зъболекар. Зъболекар е задължителен, но ако се случило вечерта късно или такъв ден, когато няма зъболекар, може да намали забобола. При кашлица е много ефикасно. Също така при диария. Чул съм ги тук хора, като съм ги питал да познават това дърво и казват: баба ми така и така. И тук там има някоя баба, която е варила тези шушулки на внучетата при проблеми с кашлица. Също така спазмологично действие. Има един алкалоид, който се казва триакантин. Това полезно нещо и оттам идват свойствата, но големи количества също е опасно. За заболяване на стомашно-чревния тракт се използва, също правят лекарства. Специално лекарствата без лекарско предписание не трябва да се използват, защото са опасни. Има отровно вещество в по-големи дози. При растението не е толкова опасно, по-слабо опасно, но все пак не трябва да се прекалява. При язвена болест и други заболявания също се използва. Изобщо за храносмилателния тракт, като спастичен колит е много, много популярно това растение да се използва.
също така при хроничен холецистити, ние казахме при диария, но също така се използва и като слабително действие. Говориме основно за листата. Листата, отварата, 20 грама от листата, в 200 грама вода се запарват, една супена лъжица се пие само по една супена лъжица, обаче 4-5 пъти на ден. Не трябва да се превишава отново, казвам, дозата, трябва да се внимава с нея. Листата се берат по точно определена схема, определен момент, когато дървото напъпи, от 8 до 30 ден се берат. Тогава са най-биоактивни, най-силно действащи листата. И ако искате да имате ефект от тези листа, трябва да ги берете след като напъпат от 8 до 30 ден. През другото време са почти безполезни. Сушат се на сянка, на проветрило место. Готовата дрога, готовата билка има тръпчив и леко като парещ такъв вкус има. Действа съдоразширяващо и както всички средства, които са съдоразширяващи, понижава кръвното артериалното налягане. Нещо, което много интересно, много добро е, че помага при образуването на червени кръвни клетки. Това ще рече, че при левкемия е много добро средство, което може да помогне. На бронхитите също действа много добре. За плодовете при хроничен запек може да се използва. Прави се обикновено. Има в различните народи по различен начин го използват. Един от начините е да се прави, да се стрие, да се направи на брашно. И тогава да се дозира и да се ползва. Какво друго има? Значи на гладката мускулатура действа, спазми на жлъчните пътища и също при спазми на пикочните пътища се използва с много добър ефект. Плодовете се използват по следния начин. Една супена лъжица от плода се слага една чайна чаша вода. Обикновено говорим за запарки при другите билки, но тук ще говорим за варене. Ако направим запарка, просто ще го измиете. Ще измиете зърното и няма да има ефект. Трябва да се вари 30 минути, след това се прецежда и се долива пак да стане една чаша. И тази една чаша по една супена лъжица 4-5 пъти на ден се пие. И друго действие, което има противоглисно. Също така правят някои кафе. Има сведения в литературата, че тези зърна ги варят като бобените на супа си правят. Не съм пробвал, ще пробвам някой ден. Също така тия бобени, тези зърнца, които са вътре, може да се използват, да се направи паста и с оцет, тази паста, която се получи като се начупи, като се смеле и се направи тази каша, при подувания се налага и също дава добър ефект. Има данни, за които говорят, че при рак също има такива сведения и, както казахме, при левкемия, заради образуването на червените кръвни клетки, изобщо на белите дробове заболявания, също се използва добре. И също каналите на дебелото черво, за
За запек ефект е от това, че като се приема това нещо, този продукт, когато стигне до дебелото черво, започва да дразни дебелото черво и по този начин освобождава съдържанието по-бързо, започва перисталтиката да работи по-добре, да работи